На 6 декември, рано сутринта, тържественият звън на камбаните на църквата Свети Николай в Коприщица призова миряните на празнична света литургия, която бе изнесена от свещениците Румен Стоименов и Богомил Читалов. Този ден църквата отбелязва храмов празник. Сред множеството миряни бяха и децата от детската градина в града, водени от своята учителка Радостина Галинова. В храма те бяха благословени и миропомазани. По традиция в храма бе раздаден и благословен рибен курбан, приготвен със съдействието на социалния патронаж в града, членове на настоятелството и граждани. В подготовката, започнала преди няколко дни, се включиха и много граждани, които подпомогнаха настоятелството в почистване и освежаване на храма. Църквата посрещна празника си с обновено предверие, в което работи реставраторката Йовка Юрукова. Благодарение на многобройните дарители са ремонтирани, обновени и постройки в двора на църквата. В храма е поставена кутия за дарения, които са предназначени за ремонтните и реставраторски дейности. За приготвяне на курбана са дарени средства и от община Коприщица, които всяка година се включват в културния календар на града и подпомагат инициативите и на двете църкви. Ненка Кацарова пък дари икона и покривка за храма.